Още от древни времена се е смятало, че водата, която извира от недрата на земята, е носила със себе си тайните на изцелението и вътрешния мир. В Павел баня, сред тишината на планините, легендите разказват за извори, дарени от боговете. Извори, чиято сила прониквала дълбоко в душата на всеки, който ги докосне. Днес, в Atmosphere Balneo and Spa, тази древна сила продължава да тече. Водата, която някога е била свещена, сега съчетава мит и наука, пречиствайки не само тялото, но и духа. Тук традицията на лечебните води среща модерния лукс, създавайки пространство, където времето спира и целебната сила се превръща в реалност. Всеки миг в Atmosphere Balneo and Spa е пътуване към вътрешно спокойствие, място, където природата и човекът намират своята хармония. Atmosphere Balneo and Spa – изцеление за тялото и душата.